Ако не знаеш това, връщай се в детската градина. Кое е традиционното ястие, което се приготвя за новогодишната трапеза в България? Капама с късмети, пица с късмети, баница с късмети. Това е много лесно. 3, 2, 1. Продължаваме с... Как се нарича традицията, при която на Нова година деца обикалят домовете и наричат за здраве и щастие здрянови сурвачки? Сурвакане, коледуване, лазаруване. Мисли бързо. Тик-так, тик-так. 3, 2, 1. Вярно или невярно? В България на Нова година традиционно се гледа речта на президента. Вярно. Невярно. Не знам. Аз си гледам сам вкъщи. Още малко и ще разберем дали си прав. Готов ли си? 3, 2, 1. Следва въпросът. Кое е основното питие, което българите пият в полунощ на Нова година? Червено вино. Любимото ми – компот от круши. Шампанско. Секундите изтичат. Какъв ще е вашият избор? 3, 2, 1. Това го знае всяко дете. От какво дърво най-често се изработва сурвачката? Люляк с цветче, дрян с пъпки, бреза с реси. Не се бави. Времето тича като зайче. 3, 2, 1. Сурвачката се прави винаги от плодно и родовито дърво. С кое от следните традиционно се украсява сурвачката? Шоколадово яйце, кисели краставички, пуканки. Мисли логично. 3, 2, 1. А вие, какво правите с сурвачката след Василев ден? И последен въпрос за годината. Можете ли да довършите... Сурва, сурва, весела година, златен клас на нива, червена ябълка в градина. Жирафчета, как бихте го продължили? Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, за да видите още интересни куизове и забавни факти. Пожелавам ви здраве, щастие и късмет през новата година!